Това колко стръмно е? Доста. Толкова странно ли питаш или колко е високо? Толкова стръмно, защото по него се качихме. Отзад се качи. Не, по това. Тук се качиха, бе. Верно? Да. Браво, почти отвесно. Браво. Сега няма да се лесен по него. Сега да, няма да слезе по него. Не видим какво се качихме. Бояна не се тича. Nina, I don't believe it. I want to see it. I'd rather not do it again, Tati. Искам да видя, не ти вярвам. Много интересно.